Ide Rusalka, vrtle! Pajmangau, igasi power! Pajmangau! Mira, cruzaste! Che? Cruzaste! Čekaj. Pak, mate! Ада ще пребие, бе. Снимай! Аз съм на плажа. Опа! Добре си, въртле. Аз съм heavy metal на кълбо! Бъде ме фара! Не върху мене! Не върху мене! Върху камерата! Забори, Ада, вече на земята сеща! Айде, това е мечка! Краката надо! Краката надо! Да! Ти си сте и... Бате! Не! Чакай!